Традиционно януари се счита за най-студения месец от годината, като често температурите падат под минус 10 градуса. През новата седмица ни очаква нова порция студ и снеговалежи, но повече информация за времето през следващите дни ще разберем от дежурния синоптик в Националния институт по метеорология и хидрология тук, Красимир Стоев. Здравейте! Още тази вечер започва захлаждането. Какво да очакваме в утрешните часове? Ще има ли снеговалежи и какви ще бъдат температурите? Здравейте! Тази вечер и през нощта, през предстоящата нощ, след временно разкъсване на облачността, от запад още от сутринта бързо ще се заоблачи и в Западна България ще започнат валежи от слаб сняг. Утре вятъра ще е от юг и югозапад, така че слабо ще се повишат температурите в предната част на тази барична долина, която обхваща и по-голямата част от Европа. Максималните температури в страната утре ще бъдат между 2 и 7 градуса. През следващите два дни, във вторник и сряда, предстои доста ветровито време в нашата страна. От северо-запад, в източна България и от север и северо-запад ще нахлува студен въздух, температурите ще се понижат. Облачността над страната ще е променлива и на отделни места, най-вече в планинските райони и в северо-източна България, ще има слаби превалявания от сняг. Минималните температури в средата на седмицата ще се понижат отново на места до минус 10, минус 12 градуса и дневните във вторник ще са отрицателни в повечето райони. В сряда слабо ще се повишат. В четвъртък се очаква този вятър да отслабне, дори да се преориентира от югозапад, с което ще започне и процес на повишение на температурите. Много бързо ще се повишат температурите в предбалкана, където още в четвъртък ще има райони с температури през деня до 10 градуса. Още малко по-високи ще са температурите в петък и събота, ще има райони с температури до 12 градуса. В петък от запад ще започне ново заоблачаване и през почивните дни облачността над страната ще е по-често значителна, ще има и слаби превалявания. Предимно дъжд при тези температури, в които очакваме между 7 и 12 градуса максимални температури, няма как да вали сняг. Единствено сняг може да се очаква или дъжд и сняг ще превалява в планинските райони в съботния ден. В неделя слабо ще се повишат от още температурите. Така че в повечето райони в неделя ще има валежи от дъжд. Но до края на месец... Но слаби като цяло. Валежите, които очакваме през в началото и в края на седмицата, ще са слаби. Очакват ли се сериозни застудявания до края на месеца или можем да кажем, че ще бъдат умерени температурните? До края на месеца голямата динамика на атмосферните процеси на цяла Европа ще се запази, в това число и над Балканския полуостров и в нашата страна. Ще има още валежи, така че със сигурност количествата, месечните количества ще са над нормата. Големи и съществени температурни застудявания, така да кажем, поне за сега не се виждат. Има един процес към 24 и 5, но все още е рано да бъдем категорични с колко ще се понижат температурите. При всички положения ще си е зимно времето. Да, през януари общо взето температурите варират в широк диапазон, много ниски до така. Запазва се тази тенденция през последните години и на много студено, на много студени дни и на едни такива чувствителни затопления, които са характерни. Да, нали? Така е. Общо взето, да, така е, запазва се тази тенденция и както вече казах в предстоящата седмица, ще има температури в предбалкана и в източна България към петък и събота на места до 12 градуса. Изпратихме доста студена седмица, тази беше доста студена така за цялата страна, кодове имаше. Да. През новата седмица очакват ли се кодове за опасно време? В началото на седмицата, във вторник, от сега изглежда, че ще е доста ветровито, така че ще имаме предупреждение за силен вятър. За кои области може да се... Трудно е да се каже, това ще стане ясно утре и колегите, които са дежурни по краткосрочни прогнози, ще го изяснат. Хватката на зимата е обхванала и част от Европа. Каква е ситуацията на запад?
Тук на този монитор може да се види Да, каква може е да го покажем. картината над Европа към този момент. По-голямата част от континента е покрита от облачна пелена. Предимно слънчево е над по-голямата част от Пиренейския полуостров. Голямата динамика на атмосферните процеси в Европа ще се запази. Всичко това е свързано с циклонални вихри в северните райони на континента и свързаните към тях фронтални системи. Така че по-мекото и по-топло време в Западна Европа продължава, там с валежи от дъжд, докато в Северна и в Източна Европа, заради по-низките температури, ще превалява сняг. Добре, аз ви благодаря за тази изчерпателна и полезна информация. И така, зимата е в разгара си. Още през тази седмица, чухте, ще има така леки снеговалежи в началото и в края на седмицата. Иначе апелираме шофьорите да се движат с подходяща скорост с атмосферните условия по пътищата на страната. Освен това, кризисните центрове за бездомни лица в София и в цялата страна са отворени да приемат нуждаещи се от подслон. Освен това, с резките промени на температурите се повишава и опасността от образуване на ледени висулки. Задължение на собствениците на сградите е да ги почистват. Това е за сега от Националния институт по метеорология и хидрология в столицата. Колеги!